Наложилата се у нас практика физически лица на публични места да режат на парчета триколорни ленти е поругаване на националното знаме на Република България. Това пишат в сигнал до главния прокурор на България от Центъра за демографска политика в Русе. Нещо повече, според тях, актът на рязането на триколорната лента е престъпление според член 108, алинея 2 от наказателния кодекс. По думите на професор Петър Иванов, ритуалът по рязане на националния флаг в умален размер е направо абсурден. Може ли някой да се представи американското знаме или знамето на Обединеното кралство Великобритания и Северна Ирландия или френското знаме на публично място с ножици да бъде рязано на парчета и слагано в джобовите на определени хора? Може ли някой да се представи такова нещо в Европа? Както и при нас. Значи този ритуал ние считаме, че е крайно неуместен и абсурден даже. То е каквито ще други ленти да режат. Значи ритуала по откриване на, в този случай тук, който е даден, има откриване на ремонтирани претапицирани столове. Значи като откриваш ремонтирани претапицирани столове, не виждам защо трябва да се опъва лента. И тъс лента непременно да бъде триколор. Може да бъде друга лента, да бъде, да кажем, розов цвят или там светло-син цвят някакъв. И да се отреже лентата, да стигнат хората до претапицираните столове на репетиционната зала. В България има прецеденти на осъдени хора за поругаване на националните символи чрез късане. Дали е късане или рязане, разлика няма, смята професор Иванов. При откриването на шосета, на фурни, на ремонтирани столове, да сложиш националния флаг, който освен всичко друго символизира и основните християнски добродетели, и да го режеш на парчета и да го прибираш в джоба си, ние считаме, че е неуместно. Нито в закона за държавния герб, нито в закона за държавния печат и националното знаме няма предвиден такъв ритуал. Ритуалите са самодейна работа. Ритуалите за откриване за нещо са различни. Те могат да бъдат убиване на нещото, например на тестолови с покривало и някой да го дръпне той покривало да се видят. И такива обикновено се правят на статуите. Може да бъде хвърляне с бутилка. Например, откриваш кораб и блъскаш една бутилка с шампанско. Нали? Ритуалите са други. Но ритуалите са в тъй нареченото обичайно право. Нали? Те не влизат в... Не са кодифицирани. Не са кодифицирани. Значи нямат задължение държавните служители, нито кметовите да режат националния триколор. За сега не е позната практика на рязане на националното знаме в други държави. За поругаване законът в България предвижда затвор до 2 години или глоба до 3000 лева.